Санкциите срещу Русия са контрапродуктивни. Те навредиха повече на Унгария, отколкото на Русия. Това каза унгарският министр-председател Виктор Орбан на съвместна пресконференция с руския президент Владимир Путин. След срещата в Кремъл продължила 5 часа, двамата призоваха за мирни преговори между Русия и Европейския съюз. На съвместната пресконференция руският президент за първи път коментира предложенията на Съединените щати и НАТО по въпроса за сигурността в Европа. Ракетните установки в Румъния и Польша са заплаха за Русия. Ясно е, че Съединените щати и техните съюзници от НАТО пренебрегнаха основните искания на Руската федерация в областта на сигурността, каза Путин. Той подчерта, че Съединените щати употребяват режима в Киев като инструмент срещу Русия. Нека си представим, че Украина е член на НАТО и започне военна операция за да си върне Крим. Трябва ли да влезем във война с НАТО? Някой замисля ли се за това? Очевидно не, зададе риторичния въпрос руския президент. Трябва да бъдат намерени начини да бъде гарантирана сигурността на всички, заключи Путин и изрази надежда диалогът за Украина да продължи. На своя ред Орбан подчерта, че разглежда посещението в Москва като мирна мисия. Днес се убедих, че съществуващите различия в позициите могат да бъдат преодолени и е възможно да се подпише споразумение, което да осигури мир, да гарантира сигурността на Русия и е приемливо и за страните членки на НАТО, каза унгарският министр-председател. Двамата лидери съобщиха, че са постигнали съгласие по всички енергийни и търговски въпроси на двустранното сътрудничество. По силата на двата газови договора, които Москва и Будапеща сключиха в средата на миналата година, Русия ще увеличи доставките на газ за Украина след април. Благодарение на тези договори днес Украина купува руски газ на пет пъти по-ниска цена от пазарната в Европа, напомни Путин. Постигнато е съгласие и за ускоряване на строежа на новите реактори на АЦПАКШ. Русия е изпратила на Унгария 2 милиона дози руска вакцина срещу COVID-19 и в момента се работи за това Унгария да получи технологията за производство на руската вакцина, така че тя да започне да се произвежда и на нейна територия.